Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от Vivox 7, аз съм Верно 9.1 и говоря много близо до шибения микрофон. Няма значи, това е нов сайт, който тук-що, не тук-що, ми снова ще отворихме с един приятел. И да, просто тук съм тествал някои неща. Тук това ще го направим нещо като Nangak, само че ще бъде с български чекички. Ако се чуете какво е Nangak, Nangak ето това. Ето го. И тук пускат стилични сайт, така нататък, други глупости. Да, някакви шеги с картинки. В смисъл, не пускаш вицове, просто картинка с шега. И да. И това ще е горе-долу нещо, което ще правим в този сайт. Така, и понеже търсим хора, които да постват, за да поствате, ще трябва да се регистрирате. Тук трябва да има една бутонче регистрация. Само сега ще ви покажа точно как. Влизате в wordpress.com и тя първо да излезете обаче от регистрацията си и да се регистрирате, и там ще ви иска да направите блог. Не също сега ще ви покажа направо. Ето вижте сега, тук има излезте регистрацията. Аз съм дата е. Окей, вижте, в момента съм излезал от регистрацията си и просто влизате в wordpress.com, дата си sign up. Това е за тези, които ще искат да постат в сайта. И тук това, ако не ви се занимава, можете просто ето тук да цъкнете и просто се регистрирате, без да правите блок и глупости и така. Yes, и тук се регистрирате как си трябва. Та сега нека се логина, само да видя дали съм логинът в момента или не съм логинът. Да, ще трябва да съм логинът. Така, логиннах се и сега като съм админ. Оп, само изключи тъпия фрапче. Айде, добре. Та, сега като съм админ, виждате ми излиза едно меню, когато... да, чега варя сейфа и сетия майката. Сега нека просто може да влезем в блога и да ви покажа тези от вас, които съм ги направил. И потребители така. Значи, цъкате ето тук и нова публикация, примерно. И въвеждате заглавия, което да е примерно... да речем... нещо смешно. Не знам какво... сетих се нещо от Nangak, дето аз съм го пуснал. Обаче то принципно в този сайт нещо ще пускаме на български, но тук ще направи изключение. Защото все пак аз го качвам, айди го качвам, за да ви покажа. Добре. Къде беше? Да, съм го правил, ето го, окей. И сега ето това ще го отворим. Така, мога да качвате изображението си в, примерно, прикачи.com. Не, просто ги качвате от тук и взимате линка отдолу, ето е. За да завърша на JPG линка. И слагате това тук. Само че го избирате в визуален редактор или къде беше точно. В HTML мисля, че беше. Да, ето в HTML. Избирате ето тук Image и просто слагате изображението, също това направо ще обистрия и сложи линка към изображението, ето готово. Описание на изображението, слагате описание на изображението, примерно името на публикацията, примерно македонска шега. И ето сега. Тук можете да редактирате вероятно тези, които са юзери вече. Го избирате в категория шеги, разбира се. И просто цъкате на публикуване сега. И би трябвало всичко остане както си трябва. Сега влизаме в gagbg.wordpress.com. И ето вижте, вече е публикувано. Ето така. И да, така се публикува, сега показах на тези, които ще правя. Сега как да станете такъв потребител? Ами, за сега, за да станете такъв потребител, просто както ви показах, си правите регистрация по начина, по който ви показах преди малко. И ви пишете на лично съобщение вашето имейл, с който сте се регистрирали.
И аз ще ви пратя покана за юзерът, сега ще ви покажа точно за какво става въпрос. Така че пишете нали съобщение вашия имейл с нали регистриран в WordPress. И веднага ви правя, ако имате желание да пускате шиги, веднага ви правя такова тръбито. Сега... Само къде беше? Нека просто влезе в ретиране на моя профил. Добре, ето. Сега... Къде беше? Потребители, мисля, че беше тук всички потребители. Да, ми тук, тук когато някой се регистрира през линк или нещо такова, аз го правя автор. Или ако нали повече се справя го правя администратор или редактор съответно, но не очаквайте да ви правя администратор. Или само ако пускате много често нали такова снимки, шики и така нататък, мога ви направя редактор даже, което може да редактирате на другите постове, ако има грешки, ако има псовни и така нататък. Аха, писал, ако има много големи, много груби, така се каже, глупости. Та сега, къде беше с това, което ми трябваше? Да, invite new, ето тук покалвам. Пиша вашето имейл, примерно, Гошо Маймунка Norris.com, нали? И го пращам, и тук избирам какъв да бъде той. И трябва до 20 минути да получите нали покана, е тук съм приятел към мен приятел, за да бъде администратор. И да. И щом вие приемете тази покана, директно влизате тук и може да публикувате какво си поискате. Но това не значи, че аз не мога да ви банна, разбира се, ако пускате някакви абсолютните простотии. Така че тук пускаме само снимки, като в 9gag, но е много по-различна системата. Тук мога да видя колко коментари има, колко одобрения, колко чакат, колко спам, тук аз съм си написал само за да видя. И да, значи пишете ми лично съобщение на тези от вас, които ще искат да пускат картинки, аз нали показах ви как става. Само ги качвате в prikachi.com и си слагате това в HTML, което ви казах и ги постате. Та аз скоро ще пусна нали с Photoshop файлове PSD, които може да по-лесно да правите такива комик, рейч комикс и несмислени, като ето тези примерно. Само да намеря тук, 100% ще има един. Надолу, айде, рич комикс, молите се. Нещо като е това, но е точно. Да ще го намерят сигурно в Vault. Ще има. Тук има най-много в Vault. Аре де. Добре. Да. Ето такива може би мога да сложа, които директно си ги пишете, но той има и сайт memegenerator.net, който може да пишете каквото си искате. Аре, къде са рейдж комиксите, бе? Много глупаво. Да, ето тези мимс. Ето това е рейдж комикс, ето вижте. Да. Това е рейдж комикс, ако виждате, нали едно личце и разни диалози. Но има и други, разбира се, аз ще сложа в PSD, скоро ще направя как се ползват, ще направя такова. И даже в сайта ще кача, който може, който иска веднага да си ги тегли. И да, това е като цяло и радвам се, че гледахте клипа и... само да кажа, че не искаме да копираме 9gag, просто искаме да направим българска версия, за да може да пускаме беги шегишки, защото все пак в 9gag не сте ли искали някой да пусте нещо на беги, което тъпите американци няма го схванат. Да, знам, че сте искали и затова направихме такъв сайт специално за това, така че пишете ми ли съобщение, имейл, регистрация, глупости, простоти, прави веднага и почта постът. И това е довиждане.